Извадиха си шотганите. Охо! Що се намерих тук? И чух емот на инженер. Кое е? Чух инженер да таунтва някъде. Не знам. Не, това беше конче на този печага. Не, чух. Да, беше конче на печагата. Буквално си не, го прави потник така. тук що. Този звук издава. Тази звучеше като инженер. Това беше слай. Оли шит, так ще го критнах. Не бе, Крис! Аре, как ще... Вярвам в тебе. Fuck you! Аре! Да. Аре, виж ме. Good. Fuck? Пайро ли си, Крис? Аз не е само Делман. Игра. Крис, какъв клас инженериш в Барбиц? Аз снайпер. Игра снайпер. Не. Всички Да, видяхме снайпер. този килфид. Я Не. знам, Крис, видяхте как правиш това стабилата. Там на хайграунда, ле. They came over here. Аз... Маса ще го бомби. 141. Маса ще го Как те бомби. бем? Буквално ще сини отбор. Майка ти деба. Аз съм един от 5-те снайпера в тази игра, къде ползват SMG и ще ти брекна Rocket Jump-а. Трябва да си Маркет Гарден. Ти ми го спре! Това SMG like, damage knockback от това нещо ми го кенсъл на Rocket Jump-а. Ето. Просто си признай, че има Маркет Гарден. Двама са вече, бро. Сериозно. Да, да, оня печален, че ми каза fucking... Окей. Спай на количката. Поханах Маля, катата аз тръгна микрофона по и един не чух спай, точно умирам частта, която ти каза. Вече. Викам, че оня ми каза... Враг Сега ви трябва да го запиша цензурират. някой път. Да. Знаеш, какво направихме, бре? Аз взех директ такова за това и... Убивам му хейто, нали печалата бега? Да. След бегане. Бега и снайпвам... Убих с това и си... Крис, Да? искаш ли да чуеш историята как аз я чух? Слушам. Митко, това мис... Мачо, шит! И Бро! втория мис. Дай рандом крит, разбира се, че няма. Вече отговорихте на 40 еднакви Толкова не съм играл директ хит, бро. за да можем сега да тестваме колко добре познавате човека до себе си. Аз ще тегля въпрос на случайен принцип за всеки от вас. А вие ще трябва да познаете как е отговорил Кестрих от секундари, бро. Хари, погледни от твоя ляво. За тебе всъщност. Не, стой. Тим. Мора пълна свеж. О, какво? Чух женски глас в тифто! Кой Кити ли беше? Кити каза да е have a spy behind us, бро. Да. В момента си покетът от момиче, бро. Шоук? Какво ми оказа? Сега си видял Покетът си от Юникорн, момиче. бро. Покетът си от момиче, бро. Говориш ми сега си видял игнорок, бро. Покетът си от момиче. В TF-то това са 5%, как каза вчера.